Телевизия Европа, свободна зона продължава. Продължаваме нашия разговор с колегата журналист и писател Димитър Бочев, дългогодишен журналист в радио Свободна Европа. Нека да видим пак сайта на българската версия на Свободна Европа, защото продължаваме с, както казах, от там, където спряхме нашия разговор. А ние всъщност изведохме, Димитър Бочев постави един много съществен акцент с правото си на човек, който е бил много близък с Георги Марков, че е трябвало по някакъв начин да бъде отбелязана приемственост и да бъде отдадена ценност на почит на Георги Марков. И като... то в първото предаване, което е програма. Първата версия, да речем, да, защото версия, тук... Да, да. Да. А иначе виждате Сашо Дончев и контрреволюцията, Борисов и страхът долу на Полина. Едва ли не в скрита форма иронизират Московски, случаят Московски като лакмус за прокурорския аршин. Аз не знам какво си има предвид, но не е тая Свободна Европа, която е ценностната медия, защитаваща евроатлантизъм и градяща системата от просветени граждани. Можеха, понеже стана дума за Георги Марков, вместо разследване горе да има рубрика памет. И в тая памет всеки ден по един от репортажите на Георги Марков. Да, да бъде показван. Да бъде показван. Да бъде коментиран. Да. Хайде, не е изцяло публикуван, но поне коментиран. Значи с тия репортажи Георги си подписа смъртната присъда. Да. Неговия убиец е неговия талант. Неговият талант беше подобаващо оценен от палачите му. Това убийство е фактически признание. Палачите му оказаха това признание. Свободна Европа не. Аз пак казвам, това са други хора, други ценности, друго общество, друго познание. Куртарус, ценности са едни. Хората се менят. Абе, ценностите трябва Пловдив да бъдат фундаменталните библейски ценности, от които, разкажа... от които тръгва цялата ни християнска, да, цивилизация. Но това е нещо... Други ценности няма. Ама добре, ама това е нещо, който иска което... други ценности да ходи в ислямска държава. Построено е върху познание това нещо. Пак ще разкажа моя потрес. Преподавам на студенти и им давам примери. Един от примерите беше свързан с образи от творчеството на Солженицин и с изумление установих, че не му бяха чували името, студенти, магистратура. Ама не само те са виновни, виновно е обществото, виновно е политическата класа. Ами ако тези хора не знаят кой е Георги Марков наистина? Ами нали сме за това тук, за да им кажем. И нали това правим? И за да не прозвучим пък съвсем антиевропейски и против Свободна Европа, аз искам да отбележа, аз се радвам, че Свободна Европа е отново на българска земя. Макар че това е една тъжна необходимост. Аз го казах и по една друга медия. Аз посрещам тази новина с едно усмихнато и едно разплакано око. Разплаканото око идва от обстоятелството, че там, където стъпи Свободна Европа, значи демокрацията боледува. И това е основание... Да, обаче там, където стъпи Свободна Европа и даде рамо в корпоративни битки, каква Свободна Европа е това? Така е. Където така се включи в бизнес конкуренция, каква Свободна Европа? Така е, несъмнено е така. Но от друга страна, трябва да се радваме, че Свободна Европа регистрира обстоятелството, че година след година България потъва все по-дълбоко в международните статистики по свобода на словото. Ето, и Свободна Европа, поне на равнище Американски конгрес, дава своя отговор, реставрирайки предаванията си. Но с какво съдържание ще изпълним тия предавания, това е вече... Много по-свободно
се говори тук, в телевизия Европа, в свободна зона, ето водим този разговор, отколкото дори и то не заради несвобода, а защото не са се сетили, може би, в свободна Европа. Ами, ето, ние ги подсещаме. И за да не бъда криво разбран, ще кажа, че нямам абсолютно никакви аспирации към възобновените предавания на Свободна Европа. Естествено да ги водят нови хора, млади хора, с повече хъс и енергия, но да спазват посоката, да спазват ориентирите, да се превърнат наистина в антитеза на тази рекомунизация, която година след година, мандат след мандат, настъпва все по-неумолимо срещу демокрацията, срещу националните ни интереси. Може ли да има медийна форма на алтернатива срещу рекомунизация, ако няма политически изразители на алтернатива срещу рекомунизация? Ами разбираш, че не може да има. Не може, нали? Не може да има. Не може? Не може, еми, не значи може да какво има тогава? Или това не е рекомунизация, а нещо друго, или хората си искат комунизъм под нова форма. На този фон това изглежда външно тяло. Как да се бориш, примерно ти казваш, срещу рекомунизация? Ми хората си го обичат. Преди да дойдеш, говоря с Мира Радева и Антоанета Христова, едната политически психолог, другата социолог. И ги питам, възможно ли е в България да бъде изработена ценностна алтернативна писта, която да бъде разработена като политическо направление на основата на призив да се промени конституцията с оглед отстраняване на несъответствията между Истанбулската конвенция и конституцията, нали? По повод решението на Конституционния съд. И те ми казват, не, народопсихологията е такава, това не е възможно, няма да получи подкрепа. Еми сега, ако ние живеем в условия на пост-османски менталитет, не пост-социалистически, а пост-османски, за каква свободна Европа и за каква алтернатива медийна говорим въобще? Кой ще ги слуша? Работата е там, Коритаров, че ние премахнахме обективно, външно, визуално комунизма като обществено-политическа система. Но комунизма в душите си не сме премахнали. Комунизма в съзнанието, в гражданското съзнание не сме премахнали. Има едни далекоисточни притчи, казват се Калима и Димна. Това са два чакала, два мъдри чакала, които разговарят помежду си. И те описват следната ситуация. Един птицеловец хваща ято птици. Тогава се ги ловили с мрежа, хвърли мрежата върху ето птици. Птиците се измъкват и политат, и летат във волните небеса, но с мрежите върху крилата. Ей, това сме ние в момента. Опитвайки се немощно да се освободим от комунистическия манталитет. Мрежи. Ние трябва да убием и комунизма в себе си, за да можем да го убием и на обществено равнище. Преди да го убием, той ще се върне. Ами, и ще ни убия, значи. Ами, да. Защото, всъщност, въобще светът и Европа вървят в една много странна посока. Това е посока, която създава икономически пространства по-скоро, създава едни особени комбинации от интереси, които са насочени към това да надделяват над други, но не и към изграждане на едно прозрачно, ценностно, перспективно поле. Каквато би трябвало да бъде задачата и мисията на всяка истинска демокрация. И при президент като Тръмп, например, какъв гръб представляват Съединените щати зад идеята за медийна
алтернатива и създаване на европейско общество. Някога щатите бяха синоним на отвътатлантическата връзка на евроатлантизма. Нали? Съединени щати, Западна Европа. Тогава Радио Свободна Европа имаше мощна кауза. Днес... Ме ми е обидно да го кажем. Но, за съжаление, Съединените щати с времето все повече абдикират от ролята си на световен полицай. Те не го крият, те го говорят. И това е пагубно. Защото общността на държавите е като общността на хората. Тя има нужда от полицаи. Тази необходимост се корени в несъвършенството на човешката природа. Така че без международен полицай, ако имаше международен полицай, нямаше да има нацизъм. Нямаше да има и комунизъм. Значи, но изглежда на никой не му се мре за чужди свободи и чужди интереси. Ей, това е печалната. Това не сме си го говорили, това трябва някой наистина хем демократ, хем историк да се съберем, защото казваш нещо много интересно. Ако имаше международен полицай, нямаше да има нацизъм. Ами то е имало. Имало е общество на народите, което е предшественика на ООН. Импотентни и безсилни организации. Чакай, а ООН е безсилна организация или е безсилна? Е по същия начин. Безсилна е, затова е необходимо Съединените щати да... Само че, имало ли е победители след Първата световна война? Имало е. Англия, Франция, Съединените щати. Какво искаш да ми кажеш? Италия. Добре. Ами добре. Те правят това, което е тогава, не си спомням как се нарича, сега е Съвет за сигурност на ООН. И тогава победителите от Първата световна война са били ядрото на това. Не, че не са противодействали, те са толерирали възраждането, създаването, укрепването и въобще това, което идва на като последица от нацизма, да, и комунизма. Да. В това няма съмнение. Виж какво, именно безсилието, на физическото безсилие на ООН налага нуждата от един световен полицай. Най-естествено е тая роля да вземи най-силния. Кой е най-силния? Ами Америка. Няма тънганайка да стане световен полицай. Колкото си по-силен физически, толкова повече нараства и твоята морална отговорност за съдбата на твоите съчовеци, за съдбата на всички поробени народи, за световната съдба. И да, така изглежда на нас. Ама на нас не изглеждаше, например, когато взимаха решение за закриване на Свободна Европа. 2004-2005 година, кога беше? Не. Среда... А, да. Нашто е след... Българска, значи има две предак... закривания. Да. Едното е в Мюнхен, другото е в Прага. Едното от Мюнхен отиде в Прага. Второто беше, да, нали, да, българската редакция. Да, там някъде беше. Така. И аз тогава си казвам каква тежка недалновидност и късогледство. Точно в момент, когато персонално дори аз имах уникални връзки на Балканите. Аз станах носител на наградата на президента на Свободна Европа и Свобода заради принос в бунтовете срещу Милошевич, заради едно интервю, което направих. И си казвам, тук може да се работи невероятно през България регионално, към Балкани, към Русия. Тогава също имах, нали, руската опозиция, чеченската съпротива, уникални контакти. Радиото беше платформа да ги популяризираме, да се поддържа диалог. Спряха заради, нали, финансови рестрикции, икономии. Не, и заради друго спряха. Дразним Москва. Сега какво искаме тогава? Но факта, че сега възраждат предаванията на български език, говори колко преждевременно и колко неоснователно са прекратени тия... С друг пълнеж. Ама пълнеж зависи от нас. Аз не вярвам и не мога да си представя,
че идеята на Американския конгрес е била тая. Помниш ли нещо ключово, което ни се казваше на нас? Свободни сте да коментирате всичко, да анализирате всичко, включително да бъдете критични към политиката на Съединените щати. Точно така. Критични. Това е демокрацията и ние сме били неведнъж. Така. Някъде да се вижда тема за стената към Мексико, за блокажа на бюджета, частичния, нали, такива неща. Хората искат от такъв тип медии да се доближават до световните теми. Да речем, че за това има още време. Нали? Как то сега се случва? Не, но нека едно програмно, една програмна първа изява, едно ново възраждане на радиото, би трябвало преди всичко да фиксира целите, задачите на радиото и морално-политическите регламенти, които ще следваме. Това не се случи. Еми, не се случи. Има неща, които просто, ако ги пропуснеш на мига, след това стават излишни, невъзможни. Сега, например, дори ако не са се сетили, сега малко нелепо ще изглежда. Може да го направят. Може да не се сети за Георги Марков. Кажи ми, може да не се сети за Димитър Бочев. За Георги Марков може да не се сетиш. Може. Може да не се сетиш, защото това е срив на цивилизационната основа, на познавателната основа. Може да не се сетиш. Може. Ми тук могат, например, биография Джилда Карол, емблемите на радиото, Величко Пейчев, нали, такива хора, които, тя, мислиме си каквото си искаме, Велко Верин, нали, но тия да. Хора са част от Димитър история. Инкьов, да. Димитър Инкьов. Да, но цялата тази плеяда започва с, и би трябвало да започне с Георги Марков. Няма с кого друг да няма. Сега остави моите лични сантименти към Георги. Не за това говоря. Говоря за формата. Говоря за мащаба на неговия принос. Никога преди Георги и никога след Георги българската емисия на Свободна Европа не се е радвала на писател, на творец от такъв мащаб. Как можеш да сетиш, да не се сети за някой, който е отдал живота си, за да живееш ти днеска по-свободно? Един мой приятел, Витан Стефан, казваше: любовта между живите и мъртвите е най-трогателният вид любов. Не, тук са, между другото, много, много големи и дълбоки основания има в това, което казваш, тъй като айде в България има някаква конюнктура, като и без друго беше трудно да се направи пробива, да се вкара, да се изучава в училище Георги Марков. Ами 30-годишна битка води. Символично мястото, което е било неговата професионална родина, това радио трябваше наистина да се върне, но сега аз пак казвам, това са... Не, че това е оправдание. Опитвам се да го разбера. Новото поколение. Няма развитие на демокрацията. Няма еволюция политическа и духовна без приемственост. А тук, като че ли приемствеността отсъства. Като че ли говорим за две различни планети. За Радио Свободна Европа в дебрите на комунизма и в ранния период на декомунизацията и днешното. И те са не две, те са три или дори четири. Това са различни, нямащи нищо общо едно с друго. За съжаление е така. А без приемственост не се гради бъдеще. Няма кой да направи. Само се затъва в тресавището на миналото, на комунистическото минало. Не е комунистическо минало, не си прав. Комунистическо бъдеще е. И да, и комунистическо бъдеще. Да. Ами тогава, а когато говорим за комунистическо бъдеще, то е какво? Светло. Ако е светло в един работен ден, неговия край. Следователно, ние свършваме нашето предаване. Искам да кажа само, понеже сме нали, в разговор за равносметка, искам да дам един скромен съвет.
за едно по-пълноценно битие. Поставяйте винаги постиженията си под съмнение. Пораженията си също. В основата на търсенето и на онзи най-интимен диалог, който е всъщност монолога вътре в себе си, е съмнението. Така че много ценен съвет на Димитър Бочев. С това наистина слагаме край на днешното издание на Свободна зона. Благодаря за участието. Ще се видим и чуем отново утре.